Първата акция по залесяване на Стара Загора от кампанията «Да си отгледаме гора» събра представители на институции, учебни заведения, неправителствени организации и граждани. Целта е да се възстановят горските площи, пострадали от пожарите през 2007 година, едни от най-тежките пожари в Стара Загора. Първо да ангажираме града в озеленяването му и в това да поддържаме горския фонд около Стара Загора, който е много важен за въздуха, за това да е и по-красиво, защото когато е зелено, това отива на Стара Загора, така че това искаме да направим, да ангажираме целия град с една такава инициатива по възстановяването на гората, която беше унищожена 2007 година. Всяка година трябва да съдим по 10 000 дръвчета и се радвам, вижте колко много хора има, които са се включили. Сигурен съм, че следващата година ще бъдат и повече. Инициативата се реализира от Община Стара Загора, Регионална дирекция по горите, Държавно горско стопанство и Зелени Балкани. Залесяват се терени в района на квартал Дъбрава. Тази година се засадиха фиданки на площ от 20 декара, а през следващата са предвидени още 350 декара, съобщи Иван Чергеланов, директор на Държавно горско стопанство Стара Загора.